Здравейте хора! Днеска ще играем пак тази и не знам името на игра. Няма значение. Както знам от предния път научихме нов език, който се казва Do you know the way, brother? Do you know the way? Здравей, братър! Brother, do you know the way? Do you know the way, brother? Не. Има мари. О, окей. Харчат милиони. Има мари. Харчат милиони. Let's go! Funny and people. Beacher. Что? Та фирма е номер едно. Само, алеле. Наша фирма, най-добрата фирма, нашата е. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Нашата фирма, нашите момичета са номер едно. Нашата фирма, най-добрата фирма, номер ние сме. Go! Номер едно. Най-добрата фирма, най-добрата фирма. Нашите момичета са номер едно. Айде, спирам. О, не. Мисля, че много добре се справих. Завърших на второ място и от той нагоре бях сам. В безобразие! Ето всички бяха сами, ама... О, да. Кой имам сега? От аватар ли? Некъв прилеп ни пука. Така. Бог, брат, да не съм бутнал нещо в настройките на играта. Какво направи самото... този път не сме по отбори с нашите оръжия. Бърках с тебе, батко. Братленцето ми! Крълчи, братленцето ми! Била е само за... той е наша, сега ги отбивам! Аз ли го убих? Не го убих, аз съм...
Не! О, не. О, не. Бра. Spider-Man! Spider-Man! Just whenever the Spider-Man! Би. Къде е печата, бе? Къде е печата? Къде е печата? Няма печаги! Братленце! Няма шанс това да не успее да щупи стъклото, брат! Къде са, бе? Къде са, братко? Иначе то целен с нож, братко. Братко, натам ли ми посочваш? Или среден пръст ми правиш? Къде са, братко? Там горе и тук долу. Добре, братко. Ще запомня поръчката следващия път. Мали, как го изчакалих? Братленцето не знае, че зад него има хора, само да кажа. Нямам повече ножки. Носа. Мога пусна дронче към някой, бе. Има ли човек? Значи дронче. Мале, не можа да го убия с дрон. Не, имаше дронки отстрани. Престаната го убих с дрон. Нипка. Бруй са. Нещо друго няма ли сме? Братленце! Този беше изчакален. Окей. Само ще... Супер! Къде? Стига, бе, братленцето ми. Няма такива простоти. Аз съм най-добрия в тази игра. Брат! Изнервя ти, ма. Някой от тази страна ли видях? Тук ги чакалеш съм много гаден, бе. Точно спауна им. Точно спауна им ще чакаля пак. Нипка. Спауна ли са? Той е че от другата страна може да се падат. Виктори. Нашата фирма, нашите момичета са номер 1. Кафето са. Юз. Чакай, има ли такива степчета, бе? Най-ефтиния е момическия и буквално няма нищо полезно. Кое беше на село, бе? Ето го. 45, аз имам 40. Имам много грозни неща, между другото. Това е нещо готино. Това е нещо готино и това е нещо готино. Но искам скина, братле. Скина на хората. Аз съм с някакъв тъп брат. Има и женска версия, ама не ми трябва. Хитбоксовете са еднакви, той да не го говорим. Този е готино. Майко, този дявол. Той е най-добрият скин от всички. Искам го. Той е просто 100 на 100 най-добрият скин от всички. Перфектен, братленцето ми. Имаш перфектен скин! Братленце, не! Братленцето ми! Що ние ще научим, братко? Окей. Зад мен ли има някой? Къде? Да, съм най-добрия. Да. Окей.
Бум! Бум! Той е било патрон. Помпата, брат! Как му изкъртих? Майко. Аз съм опасно животно! Братко! Дай малко супичка за... Братко, дай малко супичка за... Брат. Do you know the way, brother? Do you know the way? Do you know the way, brother? Do you know the way? He doesn't know the way. Brother! The boy doesn't know the way. He knows it now. Do you know the way? Do you know the way? Do you know... Barber, borber, spiber. Borber, spiber. Boiler, biber, borber. Boiler, biber. Biber doesn't know the way. Second Bieber doesn't know the way. Borber. Bieber, brother. Do you know the way? Do you know the way, Breeder Borber? Breeder Borber doesn't know the way. Borber, Borbor. Bob симулатор! Ама братленцето ми, аз съм с златен снайпер. Как да ги оцеля? Брат, как да ги оцеля с снайпера? Бродър! Do you know the way, brother? Do you know the way? Brother. Birber, brother, sniper, Bob Bebera. Bebebiri, Bibbervore. О! Пак ли снайпер, бе? О! Как му набих главичката с снайперичето! О мага, биха някой бродер! О, бродер! Бербер пропер! Пропер, бродер! Одър, бродер! Бродер, Бобер, шпексалам! На второ място пак! Бобер, шпексалам! Може да скипваме по-бързо? Не ми се занимава. То е безплатно, окей. Имаме безплатна ножка. Ще получим, де. Имаме 2 готови. То е следващото, което мисля, че ще вземем. Ама сега kill 4 enemy се не. Борбер,